And I nearly died cause my lucky star is gonna fade to gray, gray. Million times and you push me down on the floor. Show me the way, back away from the past, back to the future, the way out of the dark. Show me the way and how long it might last. I'll keep on searching the door to your heart. Anywhere you go, I'll be waiting for you. Anywhere you stay, I will build up a dream. A light dome of love made of thousands of stars. Don't let me live in the past. We're running fast and playing our games faster all the time. And the wind that blows becomes a storm. Heart was gold, only had you, it's done cold. Lonely, lonely, the wasted years. You're a winner with that souvenirs. You're a hero, you're a man, you're a winner. Take my hand, 'cause you are young, you will always be so. В западните части от Дунавската равнина и горно-тракийската низина ще се задържи тихо и мъгливо. В източните райони и на север от планините ще духат до умерен юж. До 10-12 градуса. Утре над западната равнина. Облачността ще е разкъсна. Южен вятър. Западна България вятър ще се ориентира от северо-запад и снега ще започне да нахлува студен въздух. Максималните температури ще бъдат в широк интервал от 7-8 градуса. 18-20. В София около 12 градуса. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. Движението по магистрала Тракия при 258 км в посока Бургас временно е само в изпреварващата лента. Заради катастрофа е спряна активната лента. С информация за ограниченията по пътищата слушаме Христо Драганов от Националния координационен център за безопасност.